красива, естествена, лъхаща на спокойствие и безгрижие картина. Да, такава има много по нашето Черноморие. Да, скоро няма да я има. В този филм ще ви покажем пошлостта, безхаберието, лакомията и алчността на човека. Човека, който замени слънцето с солария. Човекът, който бетонира красивите пясъчни дюни, за да ги превърне в парки. Гледайте метонният апокалипсис на нашето море. Това е красивата местност Кортирия, или по-известна като къмпинг Европа. Предпочитано място за къмпинг, плаж и почивка. Съдбата обаче на това тестено кътче е предрешена. Тук предстои масовото застрояване на монолитни сгради, което ще доведе до изсичане на парка и замърсяване на бреговата зона със строителни отпадъци. Предстои изграждането на канализация и куп други комуникации, което ще промени изцяло облика на днешният къмпинг. Поморие – третият по големина град на Черноморието. Важен културен, исторически, здравен и курортен център. 7 км плажна ивица обгражда града, който представлява полуостров, и тук понятието далеч от морето е непознато. През годините градът е посещаван както от български, така и от чужди туристи, търсещи спокойствие, осамотение и уют край морето. През активния летен сезон градът се превръща в атракцион за множество почиващи. Безброй са капанчетата, барбекютата, откритите ресторанти, сергиите, магазините, лунапарковите, нощните клубове и баровите, които забавляват туристите. Но наред с блясъка и светлините на нощния живот, излизат наяве някои основни проблеми, които застрашават сериозно вашата почивка. Част от тези проблеми са обвързани с прекаленото застрояване на бреговата ивица и стесняването на плажа. Огромни хотели, курортни селища, гигантски палати и частни вили на плажа изяждат парце по парче пясъка от плажа. Гледката е още по-фарпираща. По време на снимките, ние не можахме да се доберем до плажа по досегашния централен вход към него. Сега, навсякъде около южния плаж на Поморие, са наникнали като гъби огромни бетонни здания и поради това всички възможни подходи към плажа са заградени с огради или са вече част от двора на бъдещите хотели, което прави достъпа до плажа на случайни хора като нас невъзможен. А и как да ти се приходи на плаж, като там може да те срещне някой камион или багер, и докато се опитваш да си насладиш на шума от вълните, то внезапно ще се намери някоя резачка или бълдозер да те прекъсне. Но не това е най-важното. Проблемите от строителството са доста по-големи. Един от основните е проблемът с боклука. Огромното количество строителни отпадъци често се изхвърлят на нерегламентирани места, които са се превърнали в сметище. Ние бяхме на едно такова и успяхме да заснемем със скрита камера как недобросъвестни граждани, чисто сърдечно и съвсем нормални, изхвърлят боклуците си на новосъздадената площадка. Ето най-добрия в категорията цацка. За щастие, едно от малкото останали естествени места е защитеният резерват Поморийско езеро.
То е известно със своята свръхсоленост и лечебна кал, както и с това, че тук много прелетни птици свиват гнезда през топлата част от годината. Тук се намира и единственият по рода си музей на солта. Запазеният комплекс предлага на своите посетители нагледно да се запознаят с поминъка на местното население от древността до наши дни – солодобива. Днес това място е останало едно от малкото, които освен че все още се използва за вадене на сол, се е превърнало в музей на един специфичен морски занаят. Продължавайки своята разходка по улиците на града, срещаме обичайната предсезонна гледка – камиони, багери и строителна техника. Сега се отправяме към едно регламентирано сметище за строителни отпадъци, което е бившо солено езеро – част от солната система на града в миналото. Днес на това място се строят нови сгради. От тук проистичат и някои жизнено важни проблеми. Това са токът, водата и канализацията. Множеството нови постройки се нуждаят от качествено водо и електроснабдяване, както и добра канализация. Това обаче се оказва проблем пред общинарите, които иначе безпроблемно разрешават строителството на сгради без изградена никаква инфраструктура и достъп до тях. Повечето нови сгради на това място са изникнали някъде си и собствениците им прокарват самостоятелно път до тях. За голямо учудване, електрическа подстанция в Поморие няма. Най-близката, от която градът черпи енергия, е в курортният комплекс Слънчев бряг. А както всички знаем, там потреблението през лятото никак не е малко. Това води до чести сривове в мощността и спиране на тока през лятото. А това и до загуби за всички ангажирани в туристическия и развлекателен бранш. Водоснабдяването е също под сериозна заплаха от недостиг. Единственият водоизточник за цялото Северно Черноморие е река Камчия, която не може да се похвали с пълноводие, чистота и кой знае каква перспектива. Поради голямата употреба на вода и слабият капацитет на водния басейн, дебитът намалява и налягането отслабва. Сушата и липсата на изградени водни хранилища, както на изкуствени водоеми за захранване на градовете, може да доведе до необходимостта от режим на водата. И тук засягаме и третият проблем в веригата – канализацията. На много места тя е временна или изобщо я няма, а съществуващата в момента в града няма капацитета да поеме голямото количество отходни води и често се стига до наводнения, особено когато завали по-силен дъжд. Наводнението е често срещано явление за тези места. Някои улици дори не се виждат потънали под водните реки. По въпроса за кардиналното решение на проблема с наводненията, уверяват от общината, че се работи. Само че резултатите не са налице. И така, мандат след мандат се сменя местната власт, собствениците на хотели застрашени от неуредиците се правят, че не забелязват проблемите и така отиваме на почивка, газиме в локви, прескачаме строителни отпадъци и тонове боклук, за да стигнем до плажа, а там ни посреща мръсотията, която се излива в морето. Прибираме се в хотела, за да се изкъпем, но водата е спряла и точно когато решаваме да излезнем вечерта на бар, токът спира и с него изгасват мечтите ни за една невероятна почивка. На строителството. Така можем да опишем с кратки думи днешната действителност. Защото се строи повече, отколкото има нужда. Строи се безразборно и безпощадно. За щастие, има светлина в края на тунела. Множество неправителствени организации и природозащитни такива се борят за опазване на малкото, незасегната плажна ивица, която останала по нашите земи. Да си остане естествена. Не ни разбирайте погрешно.
ние обичаме лукса, ние обичаме блясъка, обичаме готините готели. Но ние обичаме плажа, обичаме морето, обичаме красивите дюни и безбройните райски кътчета по нашето море. Не ни ги отнемайте. We'll be right back.